Тодор Живков, за когото се разказва в този филм, също е бил дете. Някъде към 1918-19 година пасял добитъка на края на селото. И, както ходи подир животните, гледа в една трънка смок. Голям смок. 1,82 метра дълъг. Нашия човек не се оплашил, а заръчкал в търнето да изгони змията. Обаче стар смок, голям, не се плаши, не бяга. Стои и го гледа. Тъй ли? Сега ще видиш ти. Запалил трънката. Изгорели и смок, и търне. Такъв човек беше той, казва един негов другар от детството, автор на този спомен. Захванали се с една работа, никога няма да остави наполовина. Верно, че заедно с смока и трънката изгорели 50-60 декара ливади наоколо, но така става в живота.